Деца и протеини, това са синоними. Децата не могат да се развиват без протеини. И затова казваме, че е добре детето през първата година да приема кърма. Това е най-добрата храна, защото там са балансирани най-добре аминокиселините. Ако не може, до първата и след първата година да ползват някакви формули, които са най-близки до кърмата. Такива са, например, след първата година серията NAN. Защо протеини? Защото детето е бързо растящ организъм. Само един пример ще ви дам. През първата година, той до първата година си отроява теглото. Пораства с 25 см от ръста на раждане. Това е процес на растеж, но той има процеси на съзряване, структурна промяна на всички органи. Протеините имат пряко отношение и към имунитет. Главна съставна част на ефекторните клетки и вещества на имунитета, това са протеини. Така че дете, което се храни правилно с балансирано храна с протеини, то ще има добър имунитет, съответно по-малко ще боледува.